Сега ще видите моят YouTube канале. Ето това е той, Стилян Маринов. Чакайте да си поместя фейскама. Ето го с иконката на Дедполе. Имам 14 абонати. Майнкрафт си мобизина. Още малко остава 15 показвания. Трябва ми 15 абоната, моля се, който и да се съмне за мене, колко се моля. Много ви се моля. Thanks. Много ще се ви благодаря. Много. Да, почнах на ново, както знаете. Сега ще качим нашия екип. Той ще качим то, който каза Христос Воскресе. Ето този. Ето този. Как да го кръстим? Минце крафте. Минце крафт поредица. Я да видим. Rocket League. Ой, ну да. И започваме сега с тура, който ще направя на гаражите ми. Пък да видиме. Така, това е първият гараж, който искам да ви покажа. Затвори се, врато. Аз си минавам през колата. Това реално ли е? Футболист, да, аз съм футболист. Така. Почваме с първата таратайка. Ще показвам само тия, нали, са по-интересни. Това е ето този. Спасна да ви го покажа. Виждате вратите. Има хидравлики, глупости. И така. Тая от Halloween дилто. Мисля, че изглежда супер. Айде, first person. Би трябвало да... ей това! Черепчето! Това черепче аз съм го добавил. И много готино си клати главата до... Но... Мисля, че... Самоубийство! Това не може да се затвори отзад. Не може да се самоубийство. Ще бъде много готино, което това се затвори. Не може, не знам защо. Това е розовото панто, което... Което е мой! Да, твое си е. Не е интересно, но просто отки изглежда много cool. Мене ме радва как изглежда. С тия стикери и дораши в катафалта, която отново има едно такова човече, да, това зомби именно. Отзад трябва и то си, да, то си подава главата от там, глупостява пала. Санд Кинга ви го показах, до сега джитках с него и сега е този джип, който е изключително много меса. Кени с меса. Кой знае колко интересен, но отвън мисля, че изглежда брутално. Тук е сега, когато си дрифтвам, добавя съм Санд Кинга и да. Това от този гараж, дайте да излизам. Така, излизам от този гараж. Така. Влизаме сега. Ще датата става да дължиш. Пловдив. Ще видиме. Така. Пък не. Това си ми е главния гараж с тия готините коли. За енторното, което мисля, че всеки от вас знае. Кул си е отвънка. Отвътре ще вземе да го подобриме. Динката. Това е рейскара. Тук имаме тая... Аз нямам идея каква е
седи много cool. Много дълго има някакво GT. Жестока. Така. Единствено, отпредък карбона, но пък иначе изглежда още по-грозно. Зипа една доста скъпа кола и модерна. Мисля, че всеки от вас я е виждал. С нея има lock the door to answer the buzzer. Чакай, някой ми звъни. Тук ли трябва да дойда? Не! Прецаках нещата, сега ще се върна. Така, момент. С кой бутон цъкам за first person? V. Така. Както казах, Z-Type-а. С тази кола се правят много гличове преди време поне. Тук имаме... дупликираха я преди време. Тя беше най-скъпата кола, май не помням. Но повечето гличове се правиха с нея. Тук имаме Т-20-ката. Това е... Кое е това? Сириса, аз съм го забравил. Момент, някой ми звъни жестоко на звънеца. Мен. Какво звънец, бе? Тука. Къде тука? Чакай. Играта ли? Да. Имаш звънец. Добро утро. Ще се качих в апартамента, правя пълни простоти. Не мога да дигна на един човек. Не знам къде е звънеца. Ама той иска такова. Така, първият етаж най-накрая. Да продължаваме, че с тия глупости, които правя. Така, колата си остана отворено мане, ако така... Някъде от тук. Не знам откъде ти отворя, съжалявам. Имаме адъра, който не съм го казал хилядолетия, той сигурно вече е ръждасъл. Тази тертайка, която си няма идея как се казва. Пак някакво GT. Изглежда много cool. Двигател е в багажника й. Така. После имаме тази ретро кола, която също изглежда найс. И добре бръмчи. Готина количка. И следва... кой беше това, бе? Някаква рейскар отново. Твърде малко букви прочета. И тя изглежда... Така, дайте сега да отиваме в вторият и в третият гараж. От тук се такова. Момент, мен. Така. Сега ще пусна само... Поджиткай малко с някоя ретро кола. Няма да имам време, че ще поджиткам. Да, аз го видях това обаче. Така. Така. Ами... Това е гаражът с моторите. Моето любимо бати. Акумата. Плейзъра, който е АТВ-то. Харли имаме някакво. Тук имаме... това е... Казват ти, че си пи... Немесис, добре, сега му отворя. Момент. Така, давай. Вътре си. Така. Почнеш да цъкаш, ще се изгъш, ще събереш 500. Ей сега почва. Това би трябвало да е Хакочудо, да, ето го. Хакочудо. Дебилен мотор. Санчес или... Чакайте. Да, това е Санчеза. Ендурото, ако не се лъжа. Да, Ендурото. Найс. Онова... Не гаси мотора. Има ли пакт? Не, няма да има пакт. Не гаси. Динка виндикатор е това. Нещо се обърках. Така. Раздаването кога? Раздаването е само ако се върта. И ето това cool ATV. Как се води за ATV? Но е някакво по-старано такова, но отново изглежда брутално. Оле. Всяка така. И да отиваме в последният гараж. Така. Последен гараж. Ето го. Тук не знам дали ще има нещо, но ще има какво има. Гараж пълен стайни и вътре ядеме. И аз не помня какво съм слагал. Да, тук има малко готини коли. Главно модерни се. Така, ето тази, която е доста Даймонда. Цялата кожа на някаква... изглежда брутално. И с тази кола съм джиткал, но не много. Изглежда cool отвънка. О, боже. Така, айде влизай. Тук имаме
някакъв голям джип, който си го взех, защото исках да имам някакъв модерен джип. Боже, отвътре изглежда малко ужасяващо. Не знам защо. О, една от любимите ми коли, която изглежда брутално. Не мога да произнеса името. О, не мога да вкарвам за 1000 човека в газ, съжалявам. Така. Отвътре не е кой знае колко модерна, но на външен вид има брутален. Просто вижте спойлера. Кул. Тук има още една подобна. Ето и отвътре. Джестра, която не е рейскара, тази, която може да изправи. Другата има много лепенки, но пък неща не мога да изложа, което ме дразни. Но тази просто погледнете и тавана, погледнете и отпред е капака, отзад всичко. Така. И стигаме до ето тази последната ни кола, която и изглежда невероятно. Не си е много стара, но ще моля да го сваля. Така. Погледнете. Това е толкова готино просто. Вижте. Кучета, чува ли са? Много. Невероятна кола, но е бавничка. Та така, става всичко от гаража. Нямам какво друго да показвам и с голто, така.